Слава на Господ! Господ всичко ми дава. Докато някои се смееха, а други се подиграваха, все още има хора, които вярват в истината. И ето е и нея. Човека прелетя от другия край на света, именно от Щатите. Дойде до тук, запознахме се, отидохме заедно до магазина и ми подари това нещо на стойност почти 3000 евро. Цитирам думите му. Не е много, но е капка. Капка, която ще ти помогне да събере други капки. А капка по капка прави вир. А от вир ще стане язовир. За да достигнеш там, за където си запътил. Сами знаете, че това, което вече ви споделям, за да стигнем до тези места и да намерим тези, които аз ги търся, ще е нужно много повече от това. Но все пак това нещо, благодарение на този човек, ще ни заведе до още повече истини. Защото, както сами видяхте, аз разполагам само с един клип и то доста по-нисък, заснет с доста по-нисък клас дрон, когато имах дрон. Сега вече имаме това. Благодарение на този човек, жив и здрав да е, Господ здраве да му дава. Искам да използвам и момента да благодаря на всички последователи, които ме следват и специално на тези, които са верни на първия кръг, втория кръг и кръга на избраните. Благодаря ви, Господ да ви пази и закриля. Всяка седмица ще качвам по едно от моите свидетелства, което ще изкриви представата ви за всичко. И това е само началото. Господ да ви пази. Амин. Да. И да не си мислите, че е празна кутия. Това е самата истина. Да си знаете. Господ ми дава всичко. Не аз. Господ. Амин.